Раздел 3. Осигуряване на обща подкрепа за личностно развитие в Център за подкрепа за личностно развитие. Член 33. 1. В центровете за подкрепа за личностно развитие, с изключение на центровете за специална образователна подкрепа, както и в Националния дворец на децата се осъществява обща подкрепа за личностно развитие на децата и учениците. 2. Общата подкрепа за личностно развитие в центровете за подкрепа за личностно развитие може да включва: 1. Занимания по интереси за развитие на интересите, способностите и компетентностите на децата и учениците в областта на науките, технологиите, изкуствата и спорта и изяви по интереси. 2. Кариерно ориентиране на учениците. 3. Педагогическа и психологическа подкрепа, включително дейности за превенция на насилието и преодоляване на проблемното поведение. 4. Грижа за здравето. 5. Осигуряване на общежитие. 6. Поощряване с морални и материални награди. 7. Ранно оценяване на потребностите и превенция на обучителните затруднения. 8. Логопедична работа. 9. Екипна работа между учителите и другите педагогически специалисти. 3. Общата подкрепа за личностно развитие в Националния дворец на децата включва занимания по интереси за развитие на интересите, способностите и компетентностите на децата и учениците в областта на науките, технологиите, изкуствата и спорта и изяви по интереси. 4. Общата подкрепа за личностно развитие по Александър II се осъществява чрез: 1. Включване на децата и учениците в организирани обучителни, творчески, възпитателни, спортни и спортно-туристически дейности на общинско, областно, национално и международно равнище, включително през ваканциите. 2. Подпомагане на кариерното ориентиране на учениците чрез дейности, насочени към стимулиране на развитието на личностни качества и придобиването на социални компетентности. 3. Участие на децата и учениците в организирани групи за занимания по интереси в областта на науките, технологиите, изкуствата, спорта, глобалното, гражданското и здравното образование, както и за придобиване на умения за лидерство. 4. Участие на децата и учениците в общински, областни, национални и международни проекти, програми и форуми в областта на науките, технологиите, изкуствата и спорта, кариерното ориентиране на учениците, превенцията на насилието и преодоляване на проблемното поведение, педагогическата и психологическата подкрепа, логопедичната работа. 5. Поощряване на децата и учениците с морални и материални награди за високи постижения в областта на науките, технологиите, изкуствата и спорта, както и за особен принос към развитието на Центъра за подкрепа за личностно развитие, който работи с тях. 6. Провеждане на ранно оценяване на развитието на детето и на риска от обучителни затруднения. 7. Провеждане на работа със средата, в която е детето или ученикът, семейството, връстниците, за превенция на насилието и за преодоляване на проблемното поведение на децата и учениците. 8. Мотивиране на децата и учениците за активно включване и участие в дейността на институцията. 9.